Здравейте, фитнес маняци! Ние сме на манежа и тренираме вътрешната част на бедрата и задника с тези прекрасни животни. Едни от най-страхотните културисти и едни от най-страхотните фитнес маняци са конете, защото те целите са в мускули и вени. Предаването днес ще видите. Цветелина Кирилова, европейска шампионка по лека атлетика, как тренира с мен и подготвя своето тяло за тежки изпитания. Митю Крика, който е разхвърлен като плюшено мече от олимпийския шампион по джудо. Игри изненади и много кончета в предаването Фитнес Мания. Най-силният и най-дивия кон е при нас и виждате каква красива малка дама успя да го обязди. Между другото, вижте какви вени има и каква мускулатура. Искам да го шляпна по задника, обаче сигурно няма да ви даде. Нашата гостенка в нашето предаване, която ще видите след малко, е Цветелина Кирилова, европейската шампионка по лека атлетика, която има не по-малко добре развита задница от този кон, защото тя тича като кон цял ден и защитава България по световните писти. Продължаваме с тренировката. Гледайте я внимателно и си записвайте. Who you know could flip that thing, reverse the chain in the penthouse suite of
Както виждате, имам отново прекрасната възможност да интервюирам една от най-красивите българки. Секс символ на българската лека атлетика. Цвети, здравей! Здрасти! Готова ли си за интервю? Разбира се, не мога да откажа. Как успя да поддържаш тази форма, като роди преди няколко месеца? Да, само със спорт става това нещо. Освен, че си го имам генетично, просто не излизам от залите, от стадионите. И много бързо се възстанових. Даже аз след раждането на първата седмица бях на стадиона. Докато беше бременна, до кога продължи да тренираш? До последно. Единствено само 9 месеца го пропуснах, защото вече много натежах. Ергометър карах, гирички много за ръце в силовите зали, специални упражнения, плуване много. През цялото време не съм спряла. Това е хубаво да видя, драгия зрител и дамите специално, че тренировките с тежести и силовите упражнения не те правят огромно чудовище, а те правят много сексапилна. А нещо специално за храненето, да ми кажеш, имаш ли някаква специална диета през този период, докато беше бременна и веднага след това? Не, аз по принцип никога не съм се нуждала от диети, но спазвам едни такива вече на всеки ясно, нали, какви храни, по да не са пържи, но да не избягвам токсичните храни, гледам всичко да е на такава основа, натурална основа. Сладко ядеш ли? Много ям сладко. Това е свързано с твоите продължителни тренировки, горе-долу колко продължава на твоя тренировка? Ами зависи, на лагери тренировките ми продължават 2-3 часа, 3 пъти на ден по 2-3 часа. Докато сега в този период час и половина ми е достатъчно да си изтренирам качествено. Как се възстановява след 6 часа тренировки на ден? Какво приемаш всъщност? Веднага трябва храна на мускула, протеин за качване на маса, специални изотон, нали, солите да набавиме, аминокиселините, креатина, това е незаменимо. Това мисля, че всеки трябва да го знае, че трябва да го взима. Задължително, след тренировка трябва клетката, мускулната клетка да се възстанови по този начин, друг начин няма. Аз след тренировка си набавил всичко, което ми е необходимо. То това е и правилното, между другото, защото първите 30 минути след тренировка са най-силни възстановителните процеси. И накрая искам един прост съвет за хора аматьори, които не тренират професионално като тебе, специално за жените, как да поддържат своята форма. Нека тренировките им да започнат от 20 минути и да стигнат до час. 3-4 пъти седмично е достатъчно. И хранителните добавки задължително. Окей, вие чухте Цветлина Кирилова, сега ще видите в действие във фитнес залата.